подходи в устойностяването на интелектуалната собственост като фирмен актив. Сега трябва да видя дали се сменят. Тръгваме от по-далече, преди да стигнем до подходите. Стойността откъде идва на един научен продукт или актив на интелектуалната собственост? Това е способността да изключва конкуренти от определен пазар. Тоест, можейки или притежавайки нещо, то ни дава възможност да правим нещо, което да елиминира нашите конкуренти. И тук имаме а, два аспекта. Докато законовото право предоставя изключителност или правото на изключване, т.е. притежавайки защитена интелектуална собственост, други няма как да я ползват, икономическото се основава на изключителността, т.е. стойността, да се контролира използването на актива на интелектуална собственост. Тоест, тук от една страна ограничаваме достъпа на други хора и оттам вече пък идва и самата стойност за нас, че ни позволява да печелиме повече, контролирайки фактически определен актив. Но за да има количествено измерима стойност, самият актив трябва да генерира икономическа полза за своя собственик. Или пък да увеличава стойността на други активи, с които е свързан. Защото, когато говорим за интелектуална собственост, не винаги всичко е продукт на научни изследвания. Понякога историята на фирмата създава имидж и вече този имидж, нали, изразен чрез търговската марка, някакви елементи, по които ние разпознаваме в дизайна на дадения продукт, това вече кара потребителите, нали, прави ги склонни да видят по-голяма стойност и оттам да платят по-висока цена. Как се извлича тази стойност? Чрез директно използване на интелектуалната собственост. Тоест, когато това е продукт или технология, понякога чрез продажба или лицензиране. Да, имаме правата върху това, което сме създали, но не ни е съвсем така в интерес да развием бизнес на тази основа и по-скоро търсиме клиент, на който да продадеме, но трябва да знаем каква цена да искаме, или просто да продадем правото на ползването на тази собственост от същото предприятие. Това вече е по договор за лиценза. Но и дори без да е актив, това, което ние знаем и можем, и фактически вече тук влизаме малко и в сферата на дисертациите, които се правят в университети като нашия. Нали, при техническите университети там е по-разбираемо. Те не случайно и при тях патентите постигат по-често и бих казал вървят като ефект от тяхната изследователска дейност, докато при нас също могат да се патентоват различни модели, това число и решения в управлението на компании, нали, както в случая, когато достигнем до някакво доказателство, че гъвкавостта и умението да постигаме може да бъде обособено като актив и съответно измерено по съобразен начин, т.е. нали, това е, да речем, част от управленската технология, също може да бъде устойностено. Но ето, достатъчно е да постигнем следните ефекти. Нали, тук се следва логиката на модела за конкурентните сили на Портер. Да минимизираме преговорната сила на клиентите. Какво може да направи, нали, един клиент, когато ползва услугите на една технологична компания, каквато е телекомуникационната? Може ли, нали, примерно, да представя условия по отношение на услуги, които клиента не познава механизма на тяхната доставка? И защо това се случва? Защото
Действително, голяма част от телекомуникационните услуги се базират именно на софтуерни решения, която масата клиенти е, не познава как са постигнати, колко струват, е, оправдано ли е. Нали, примерно сега, когато дигнаха цените на услугите Viva.com и Yettel и всички останали там, които са на пазара, и казаха, ами ги инфлация. Ма вие разбирате ли, че това е реално чиста печалба за тези компании? Е, Инфлацията дори да не е 3%, както твърди правителството там, или 2,6 ли беше за миналата година, дори да е 30%, това много малко засяга функционирането на комуникационните услуги. Най-много поскъпването на сървърите, на електроенергията, която ползват, нали, но инфраструктурата вече в нея е инвестирано и става въпрос повече за поддръжка, не толкова за разширяване. Не е като в началото на е, стартиране на подобен бизнес. Да се компенсира силата на доставчиците, да се смекчи самото съперничество, т.е. да намалиме конкуренцията, а, да повишим бариерите за навлизане на конкуренти. Защо всичко това, макар че някои неща да звучат негативно, са важни? Защото те позволяват да се печели повече. Въпреки че тук е казано така скрито, възможно да се добави стойност. Ами да, когато сме в силна позиция, нали, ние може да поискаме от нашите клиенти и достатъчно висока цена, за да печелиме това, което желаеме. И това се постига именно чрез е, притежаването на интелектуалната собственост. Дори да е под формата на търговска тайна, за някаква рецепта на продукт, е, нали, но самия слух, че ние правим нещо по-добре, сега дали е така или не, това ще покажат лабораторни анализи, по-обективни критерии, но вече създаваме имиджа. И тук, постигайки нещо, като интелектуална собственост, стигаме вече до конкретните начини на устойностяване. Е, Има различни списъци от три, върху които съм се спрял. Сега могат да се срещнат и разклонения, но списъците стигат до 6 метода. Но тъй като намирам следващите три метода за именно разклонение или по-частни случаи на основните три метода, някои ги наричат и подхода като нещо по-неясно и общо, но а, действително подходът е по-подходящо, но така не, че много често се използва и думата метод, аз ги смесвам, въпреки че чисто научно могат да бъдат разграничени. А, Първо, ако това, което правиме, вече има исторически аналог, има сделка с подобен актив, ние се базираме именно на тези данни, нали, от продажби и лицензии. Аз често давам задача по дисциплината бизнес пространство на студенти, ако вие направите една програма за контрол на входящата електронна почта от типа на антиспам, как ще оцените колко струва тази програма? И е възможно това да бъде направено. Напълно имаме информацията и данните по този начин. Просто студентите поглеждат колко струват антиспам решенията и да речем виждат, че те варират в зависимост от обхвата на лиценза за колко потребители, дали за бизнес, дали за лична цел и така нататък. Да кажем от 200 до 2000 долара и казват, аз ще искам за моята, нали, ако е по-скромен, казват, ще искам 200. Ако някой, който с претенциите, че има някои съвършенства, ще гони тези, които са по-високите цени. А, Така че а, обикновенно, нали, този метод, да го кажем на вече сключени сделки или вече заявени от подобни решения цени, а, ние нали, лесно може да го приложиме. Тоест,
Та, използва се най-често при лицензионни сделки, корпоративни спорове, данъчна защита, продажби и покупки на бизнес. Сега обаче точността на оценката с помощта на този метод, тя се повишава от наличието на информация за естеството и обхвата на прехвърлените права. Включително информация за условията и обстоятелствата на сделката. Дали става въпрос за кръстосано лицензиране, лиценз, предоставен в резултат на система просто или друго. Но имаме и едно сериозно ограничение при избора на този подход. Всеки обект по своята същност е уникален. И в много случаи ние не можем да намериме абсолютно същи или много подобни обекти на интелектуална собственост. Като дори да намериме, ние често не знаеме контекста, нали, при което е сключено това нещо. Само ще ви кажа от нашата константска практика преди години. Професор Киро Тодоров, който беше мой научен ръководител, участва в едно обучение за български менеджери като член на борда на директорите на ЗММ Хасково в Япония. Това беше края на 90-те години. Оттам той, така да се каже, научи един не толкова сложен метод, но нов за България, за идентифициране на причинно-следствените връзки в проблемите на едно предприятие. И този метод ние сме го прилагали в обучение на различни по мащаб фирми. Мисля, че така от най-рано изпробваните като приложение на този метод фирми беше в Elex. Това е фирма за търговия тогава с етикетиращи устройства, също и пакетиращи устройства, което известен брой години нямаше особени конкуренти в България. Ние помогнахме на тази фирма да реши някои от проблемите и дори бяхме заплатени над договореното. След това не се случваше. Но просто дойде един от собствениците от Варна, казва, вашето обучение имаше ефект, ние бяхме говорили за 5000 лева, ето ви още 1000 лева, защото сме много доволни. Нали? Без да иска нещо от допълнение на това, което бяхме свършили. След това обаче този метод ние го прилагахме тези години. 2000-та, Елекс беше 99-та, 2000-та, 2001 година с обучението на всички така подразделения на банка ДСК, още държавна в Хасковска област. Това не че Димитровград, Любимец, мога да пропусна някои от клоновете. Като банка успяхме да вземем дори повече, да говорим по-добри пари. По това време паралелно направихме и обучение, но там дойдоха, намериха ни от човешки ресурси, директор от човешки ресурси на Девне Цимент, тогава част от Итал Чементи група. Сега от 2016 вече притежание на немски холдинг в цементовата индустрия. Оттам успяхме да договориме още по-добри пари. Нали? Вярно, там дойдоха и шефове от Семен Франсе, скоро придобити от Итал Чементи, дойдоха и директорите на Халипс Цимент от Гърция. Дори говорихме за обучение по менеджмент в Казахстан, в Чимкент. Това е град в Южен Казахстан, сравнително близко до Ташкент, но все пак на територията на Казахстан. И ето, в зависимост от този контекст, какъв тип организация, дали те са активната страна, нали, търсейки решения, вие може един такъв продукт, като този метод за откриване на причинно-следствени връзки в проблемите и на тази база после пък имаме и друг метод, там по който се търсят и решенията, но въпросът е да се стигне до корена на проблема, не да лекуваме както в медицината симптомите, а самата причина за заболяването. Това може да бъде продадено на различни цени. Друг един подход, втория подход е базирания на разходите.
И ето тук се връщам отново към примера на Националния университет на Сингапур. Ами, естествено, всяко достижение има свой конкретен разход. Но да речем да разхвърляме поравно, понеже ползват обща инфраструктура, тези стотици милиони, може да се окаже, че нито един патент не си струва да бъде продаден, ако трябва да покрие разходите за неговото постигане, по 10 милиона. Дори може да се търсят и повече пари, но да кажем, стигайки до дела на патентите, които са намерили пазар. Ако успяваха всичките неща да реализират, то тогава цената би спаднала. Тоест, това е капана, че от една страна лесно се смята, а, от друга страна не сме сигурни, ето вижте втората точка, а, дали всички направени разходи са дали стойност в постигането на съответната интелектуална собственост. Тоест, често такива щедро финансирани институти и университети от държавата правят и разходи, които нямат пряко отношение. Нали, решават, че на един професор ще му дадат годишна заплата 120 хиляди долара. Сега, тук правя едно отклонение. 2011, ако не се лъжа, беше Конгреса за висшето образование за първи път в такъв мащаб в Турция, в Истанбул, където абсолютно всички университети бяха представени и то от няколко човека. Ставаше въпрос за огромен конгрес. Имаха един сериозен проблем в Турция. Младите турци, които искат да учат, всяка година имат около 800 хиляди кандидат студента тогава, а общия капацитет на всички държавни и частни университети е за 200 хиляди студенти. Тоест, от една страна това създава много добри условия за селекция, кой да продължи да учи. От друга страна, турската икономика беше в подем. Това малко преди Ердоган да спечели изборите. Те дори бяха непосредствено след датата на Конгреса, края на май 2011 година. Тогава президентът беше Абдула Гюл. Той дойде уж за 15 минути да открие Конгреса, говори 45 минути. И там а, също а, стана дума за а, това какъв е опита на водещите в секста, където участвахме, беше представен опита на Карнеги Мелън. Карнеги Мелън, въпреки че по мащаб е по-скромен от Станфордския университет и от Масачусетския технически университет, те имат много интересен подход в заплащане на своя академичен състав. Винаги дават повече пари, отколкото човек е заработвал където и да е бил преди да бъде прият в Карнеги Мелън, но ги дават за кратко време и срещу конкретни резултати. Тоест там на конкурс за професор се отива не с списък публикации и биография, а с ангажимент към бъдещето. И то за кратък период, 2 години. Казвате колко милиона ви трябват, 2, 3, 5 милиона, Карнеги Мелън ще ви ги даде. Казвате как ще ги харчите, но и харчейки и какво ще постигнете. И съответно за възнаграждение винаги дават 10-20 на 100 повече от това, което докажете, че сте го имали на предишната си работа. Но много изгарят и затова не е толкова популярен този Карнеги Мелън, но те са изключително бизнес, предприемачески ориентиран университет. И огромен спектър, нали, в всички отрасли в Америка, е, е това, което те са създали като технологии за ползване. Но 2 години. Или постигаш нещо, или си търсиш по-спокойно място. Иначе престижни университети също нали, дават такива условия, но някакси остана впечатление, че Карнеги Мелън са по-динамични и по-взискателни към бъдещите постижения на човек. И ако той не ги докаже, губи своето работно място. Докато другаде все още се плаща за име и за биография. А,
Също така, разходният метод не може да допусне необхващане на уникални положения на стойност и потенциални пазарни предимства. Спомням си преди години, когато един министър на финансите критикуваше работата на БАН, тогавашният председател на Академията на науките, нали, е, по повод някаква годишнина, така се изказа с ирония, казва: какво ни критикуват? Това, което ние постигаме, доказва, че Българска академия на науките е най-ефективната научна организация в историята на света. Нямаме толкова много е, патенти, изобретения и други постижения. Никъде не може да даде пример постигнати за толкова малко пари. Но ето тук е вече и въпросът, че ако с тогавашния бюджет на БАН се прилагаше този метод базиран на разходите, то би трябвало БАН да предлага своите лицензни договори за изключително ниски стойности, които могат да пропуснат действително понякога голям потенциал за предимства. А, Но, нали, това често се и ги използва, защото това е санитарния минимум. Стига и разходите да са били в разумните норми. Иначе понякога става патента непродаваем. А, Естествено, тук имаме и вече коригиране спрямо и инфлацията. Имаме и допълнителна корекция за устаряване, като устаряването на една интелектуалната собственост се гледа в три аспекта: функционален, технически, икономически. Тоест, ако нещата не са продадени на време, сами разбирате, те губят своята стоеност. И ако междувременно се появи в света изобретение, което надскача възможностите на това, което вие искате те първа да намерите клиент, ами то го обезмисля. Нали, въобще ги интереса. Както един от материалите, който ползвах, дава пример. Това е сега научи да усъвършенствате флопи дисково устройство в момента, в който вече е, тези устройства излизат от употреба. Или както на една племенничка, и то преди години, не сега, може би бяха 6-7 години, е, и правя подарък една флашка с голям капацитет. Тя ме гледа и вика: бе, батко, абе, кой съвременен човек ползва флашки, вика. Аз всичко съхранявам в облак. Нали, тя е фен на Apple и там има някакъв абонамент да ползва облачно пространство. Казва: аз никъде за нищо не записвам на флашка. И това ви говоря преди 5-6 години, такъв период от време. Какво като направите? Да, вярно, флашките те си имат и някои други предимства, нали? Не ги коментирам тук, но нещата, когато преминат на друго ниво, те абсолютно го безмислят всичко вложено в досегашните. А, и накрая стигаме до подхода, който аз бих препоръчал. И който пък и ще ви стимулира, нали, да мислите малко по-далече от постигането на конкретен научен резултат. Това е остойностяването, базираното на приходите, или по-разширено казано на потенциала да се така създават приходи вследствие на внедряването на съответна интелектуална собственост. А, и съответно тук стои под въпроса доколко ние познаваме тенденциите, които ще определят размера на тези приходи. А, Трябва да се умееме да отчетеме и в риска, но това е по същество правенето на един бизнес план. А, Използва се този метод при лицензиране на актив
при продажба и покупка на бизнес. И ето тук, понеже последното ме връща назад във времето, когато помагах на един оценител за оценката на едно предприятие, което по чисто формални, документални такива бази, счетоводни, то трябваше да дадат пари на някой, за да го купи. Толкова беше закъсало това предприятие. Тоест, не купувача трябваше да даде на държавата пари, а държавата трябваше да... Той имаше отрицателна нетна стойност. Като направи човек един внимателен финансов анализ, по-късно се оказа, че в този период го е ръководил е, бащата на една наша студентка и когато аз не знаех, че случая допусналия генерирането на такива дългове, че да стане минусова стоеността на това предприятие. И казвам, как може, нали, при фактически фалирало предприятие, директора да си купува много скъп автомобил, нали, някакъв джип там. Това е в добивната индустрия, това предприятие. И тя се почувства засегната тази студентка и казва, ми защо не? Той си е директор, може да си прави каквото иска. Какво ще правиш, каквото искаш? Но тогава, все пак, аз имах една скрита задача да докаже, че това предприятие струва нещо. И, оценителът не знае. Вика, как така ви казват? Трябва да дадат пари на той, който го вземе това предприятие. И то не е малко пари. Викам, виж, подай да му видим какъв му е потенциала да генерира приходи. Да тръгнем оттам. И тогава направих бизнес план, нали, при едни оздравителни мерки и се оказа, че действително, че въпреки към момента той е в несъстоятелност и не може да обслужва дълговете си, преминало е в отрицателна стойност, реално за такова предприятие, най-малко заради концесията за добив, струва милиони. Въпреки че счетоводно това никъде не се вижда. Така че тук този метод го препоръчвам не за нещо друго, а именно защото той така кара и изследователя, учения, притежаващ интелектуална собственост, да влезе в повече детайли относно практическата приложимост, да се оценят рисковете, да се, така да се каже, мисли за използване на актива. Факторите обаче, които влияят, нали, с това вече вървя към края и после може да дискутираме, ако имате въпроси. Първо, правната защита. Доколко, за какъв период от време вие може да защитите тази интелектуална собственост. Имахме и такъв казус при едно проучване на академичното пространство 90-те години. Първоначално патент е даден тогава на държавно предприятие, когато исторически говориме. Частни лица не можеха в България да притежават патенти. Можеха да бъдат само автори на изобретения и да получат премия за това, но да речем държавна организация може да притежава патента. Той е бил издаден за 5 години. И е трябвало да търсят начини да го удължат още 5 и след това още 5. И все пак изобретателя е съумявал да модифицира в достатъчна степен началното изобретение, така че да осигури по-дълга правна защита. Но ако ние загубяме контрола след 5 години, разбира се, че всички наши проекции ще спрат до този момент. След това вече потенциала рязко пада за генериране на стоеност. Самото търсене, доколко е високо, доколко в света се търсят подобни решения. Нали, понякога те имат по-скоро обществена значимост, отколкото бизнес значимост, ако се прилагат в някои сфери, като здравеопазване, нали, като сигурността или пък решава някакъв друг обществен или държавен проблем. Ако нямаме специално на нашите знания значимо търсене, нали, то тогава е трудно да проектираме някаква висока стойност. Нали, тук потенциала за приходи, това си е вече елемент на един бизнес план. Технологичната релевантност. Има случаи към момента неща да изглеждат изключително
добри, но бъдещия потенциал, ето аз още съм раздвоен. Два въпроса се сблъсквам много интересни последните години и то от хора, които така в единия случай с мотивация за решаване на екологични проблеми, както при вас е устойчивите храни, но там ставаше въпрос за нов тип хартия. Знаете, има вече такава, от камък се прави, на база варовик и полимери. Тоест тя не използва вече дървесна целулоза. И което е най-интересно, за разлика от хартията на целулозна основа, тази каменна хартия, варовиковата, тя е с неограничен брой рециклирания от гледна точка на основния компонент. Иначе от гледна точка на полимерите, разбира се, те се влагат. Нали? Но общо взето а, не се стига до момент, както при целозната хартия, да станат прекалено къси влакната и оттам да се загуби всяко качество. Тоест там се изисква непрекъснато нова целулоза да се добавя при рециклирането на хартията. Но там има един така сериозен технологичен проблем. Това, за което говорим за релевантността. Сегашните печатни машини, проектирани да работят с целулозна хартия, не могат да ползват този нов тип хартия. Дори принтерите, които ползваме в офисите. И това е една пречка. Нали, от една страна това решава голям проблем екологичен, от друга страна налага подмяна на оборудването. И тогава вече нещата от гледна точка на отделната печатница, дори офис, стават проблемни. Конкурентният пазар, жизненият цикъл, а, оставаш живот. Нали, това е пак свързано с изтичането на патент. Географското покритие, самите пазарни условия. Сега, ако ние по някакви причини не може да се разгърнем да отидем на пазари, които са по-големи и по-значими, а мислиме само за нашия пазар, ами сега при това население, ако продукта ни касае потребители, нали, като крайен брой клиенти, нещата да стават доста съмнителни. Тоест, те могат да захранят някакъв не голям по обем бизнес, но оттам и не може да очакваме висока цена. Сега, правилният метод все пак, нали, да затвориме цикъла, да се върнем и към метода на пазара на разходите. Първо зависи дали интелектуалната собственост е под формата на патент, търговска марка или друго, например авторско право. А, етапа на развитие. Дали те първо ще разработваме, т.е. ще влагаме допълнително средства да завършиме интелектуалната собственост до приложим продукт или сме на фаза комерциализация, бизнес целите ни. Дали ще бъде основа за лицензиране, продажба, сливане, пазарните условия, ами ако се намираме в някакъв турбулентен период, такъв на инфлационни процеси, на свиване на пазарите, на криза, тогава пада и самата стоеност. И вече тук метода е този, който ще ни защити икономически най-добре интересите. Потенциала за приходите, това е само когато тази собственост генерира приходи. Нали, в някои случаи е трудно да се генерират приходи. Знаете, помните си там историята преди колко 3-4 години ли беше с Music Auto, когато имаше неизчистени моменти, е, Българското национално радио колко трябва да плаща на Music Autor, защо трябва да ги плаща. Ами то е национално радио. То не е търговско радио, нали, което да се издържа.